Здравейте хора! Днес ще направя прогнозата, както обещах, на Лига Европа. Прогноза за Лига Европа 2023-2024. Да, извинявам се ако е лоша графиката, но това не зависи просто от мене. И да, просто може и да е на две части, три. Но не се знае. Сега, група А. Уест Хем, Олимпиакос, Фрейбург, Бака, Топола. Добре, тук първото място според мен ще вземе Уест Хем, защото да, Райс си тръгна, но пак имат добри футболисти. Да, забравяме. На второ място аз давам на Олимпиакос. Да, това ми е любимия гръцки отбор. Мисля, че не съм го казал в видеята ми. На трето място Фрейбург. Да, и те знам, че са що годе добри, но не що годе, те са добри. Щом са се класирали за Лига Европа, де факто са завършили на 5-то или 6-то място в Бундеслигата. Ако не се лъжат, те там играят. Значи са добри. Но Олимпиакос на второ място, защото правят последно време доста добри трансфери. Марсел беше преди там, Хамас Родригес беше там, но и двамата се тръгнаха, но според мен по време на сезона ще си купат някой пак такъв известен. И това ми е прогнозата. На четвърто място Бака, Топола. Група Б, това е групата на смъртта в Лига Европа. Аякс, Марсил, сега не знам точно как се произнася, Марсиле, не знам, Брайтън и Айк. Според мен Марсил ще завършат на първо място, защото не, Аякс ще завършат на първо място, а на второ място вече е малко трудно. Айк нямат шанс тук, според мен, в тази група. Но за второто място е малко трудно, защото Марсил си имат Алба, Меянг, а Брайтън си имат Ансу Фати и други. И Марсил си имат други. И Аякс имат доста добър състав, затова ги слагам, че се класират автоматично. Но на второ място според мен Марсил ще... Не знам, Брайтън. Добре, Брайтън слагам, че ще завършат на второ място, защото... Не знам, просто... Някой от тия двата отбора. Повече ме влече Марсил, но не знам, не съм сигурен. Марсил, нека да сложим Марсил, че ще завърши. Но Брайтън са завършили на 5-то или 6-то място в Висшата лига. Слагам Брайтън, защото те завършиха на 5-то или... Не, 6-то място в Висшата лига. Добре, група С, Рейнджърс, Реал Бетис, Спарта Праха, Арис Лимасол. На първо място слагам Реал Бетис, защото имат най-добър състав, играят добре в Ла Лига. На второ място мисля да сложа Спарта Прага. Ако не се лъжа, имаме футболист в Спарта. И сега, моля, поправете ме ако се лъжа. Мисля, че се казваше Минчев. Българин говоря. Минчев. Димитър Минчев. Не знам, не съм сигурен. Сега наизуст говоря. Но знам, че имаме май. Но не знам дали това е Минчев. На трето място Рейнджърс, за жалост, и на четвърто Арис. Група Д. Атланта, Спортинг, Стурм и Раков. На първо място Спортинг, на второ място Атланта, на трето Стурм и на четвърто Раков. Да, това беше много бързо. Група Е. На първо място, разбира се, Ливърпул. На второ... Това е вече малко трудно. И трите отбори са на едно. Яче. Слагам Юнион или Ласк, не знам. Тук вече вие си преценете, че аз не ги знам толкова добре отборите тук. И слагам Ливърпул само на първо място. И сега спирам това видео и пускам втора част. Ако ви е харесало, лайк и subscribe, и ако искате, отивайте в другото видео. Чао!